И става абсолютен кючек. Сега. Здрасти, маняци. Как е? Здрасти. Добре. Какво си хапвали най-лютото до сега? Кот ставаш кембече род такова. Да, по принцип, заедно с Боба малко лючи чушки също става добре. Е най-лютата чушка, която си хапвал до сега и пробвал ли си нещо подобно? Ми халапеньо, български морков също съм ел. Толкова люто може би не, ама да, нещо на нивото на халапени аз. Добре, представям ви хабанеро. Това е четвърта най-люта чушка в света. Нека да опитаме. Приготвил съм ви две малки чушчици. И да видим как ще ви понесе. Учи мана косата. Може да си избере. Може да си изберете. Треперя. Какъв е вкусът така от първите 10 секунди? Рубкав. Хрупкав и сух. Как би го определил от 1 до 10? Колко е люто за начало на чушката? 3-4. Ома се дига рязко. Да, дигна се вече на 6 може би. Few moments later. Къде учите ви? Търговската. В строителната гимназия. Кой клас сте? 11. И двамата 11. 11 клас, супер. Хапвали ли си до сега нещо по-люто от това? Не мога да кажа. Люто не, ама толкова. Какво заслужва? Ya había subido la marea. Había subido la marea con triple paella. Това е за именната система. Почва да се зачервят очите. Нормално е да изпъкнат леко за следващите 30 на минути. Още малко Не остана. Тежко ли е? Какво би препоръчал на хората, които не са го пробвали до сега? Да го Да го опитат. Да го пробват, Да. Аре, дай малко и на мен. Дай му оставим малко мляко, че очието и на него малето. Сега след млякото по-добре ли? Да. Това е вече. Пъти по-добре, а? Иначе фирасък. Сега добре. Сега по-добре вече. Да, аз се хожа на лицето е.